Отгоре истинска дума. Престани! Сега, някой трябва да влезе в капсулата. Ще го свалим и инжектираме в главата на Рей. Пилотът ще стигне до мозъка му и ще пусне изключително силен електрически шок директно в неговия хипокампус. О! Не бих искал да съм този Рей. Просто ми се случи. Трябваше ми работа. И после един неуясним супергерой на мен, за да му бъда помощник. Сега надуваме балончета и се борим с лошите. Бласта супер! Опасният Хенри. С участието на Джейс Норман, Купър Барнс, Нил Даунс, Джон Райан Фокс, Ела Андерсън, Майкъл Ди Клайн. Кажи го! Ау! Аз съм добре. Ау! Вече не ме боли. Хора, наистина съм неуязвим. Да, знам. И вие сте неуязвими. Не. Добре, трябват ми още няколко минути за източника на импулса. Шарлот, ти задавай курса до хипокампуса. Задавам. Хенри, Да, влез вътре в капсулата. влизам. Внимавайте, хора! Имаме важна работа и искам паметта му да се върне до 45 минути, ясно? Не. Хайде, хора! Ние тук имаме мисия! Да, имаме мисия. Ти не. Извинявай, Ти не си от екипа. а ти си... Разбира се, че да. Йо, какво работя, Хенри? Върни Пайпър у дома. Защо? Ти не си в екипа, Пайпър. Изтри паметта на шефа ми. Искам да си вървиш, за да оправя нещата. Нали? Тръпай. Не, любимата ми мисия. Затваряй си устата. Ще говорим. Хей, искаш ли да чуеш как разбрах, че Хенри е опасното хлапе? Не, То просто се случи. Добре. Какво става след като вляза и ме смалиш? Инжектираме капсулата в главата на Рей и ти пилотираш до мозъка му. Добре. Къде е Рей? Какво? Къде отиде? Мислех, че го пазиш. Аз задавах курса, както ми каза Шуаз. Не можеш ли да правиш това и да го пазиш? Не може ли да не правиш нищо и да го пазиш? Добре. Да не спорим, да намерим Рей и след това ще решим кой е бил виновен. Да обвиним Джаспър. Добре, хайде всички. Джаспър е виновен, 1, 2, 3. Джаспър е виновен! Готови за активиране на смаляване? Да смалим това и да влезем в чужда глава. Шарлот, Рей бързан ли е? Добре. След 3, 2, 1. Хенри, ти чуваш ли ме? Оле, Шуаз, окото ти е огромно. А миглите къси. Той е жив! Хенри е жив! Не вярвам, че се получи! Как така не вярваш, че се получи? Напълно съм шокиран и крайно изненадан, че проработи. Това е! Но не си ли го правил до сега? Човек, Ами с нещо. ти помниш ли Хенди, сладкото ни домашно шимпанзе? Не. Защото аз го сложих в Той е умрял? Слушай, да не говорим за мъртви шимпанзета и да смъртно. Да, не има мъртва смърт, той смърт. Всичко наред ли е там? Да, никой не е изненадан, че си жив. Аз съм... Какво? Нищо, ще те кара на главата на Рей сега. Добре. Здравей, Рей! Само ще пусна една капка вода в ухото ти. Какво е това? Ето, не знаеш какво е. Ей, хайде, бебе! Не, стой се! Ей, Рей! Виждам, имаш телефона. Здравей, красавче. Къде отиваш? Добре. Къде
Миличка. Не ми го отнемай. О, добре. Липсваше ми. И това е всичко, което се случи, откакто научих тайната на Хенри. Еха, няма начин. Знам, шантам история, а? Ти не си Пайпър? Какво? Ти не си Пайпър. Знам, аз съм Манди. Какво стана с Пайпър? Прати ми $20 да вървя след теб и да казвам еха и няма начин на всеки 30 секунди. Еха, няма начин. Добре, Хенри. След 20 секунди натисни розовия бутон. Започвам броенето. Сега. Добре, къде е бутонът? На навигационния панел отдясно натисни само розовия бутон. Ето тук хемци се издели. Всички са розови. Не са. Един е сьонга, другият е дъвка, трети фламинго, всички са различни. Времето ни изтича. Натисни розовия бутон. Кой е? Кажи ми, избери едно и кафе наляво надолу. Ето това! Това е розово. Пайпър! Хората на Хенри. Защо момчетата не разбират от цветове? Права ли съм, Шарко? Какво правиш тук? Какво прави там? Да, какво правиш тук? Ами, зарязах Джаспър, върнах се и се качих на борда. Този кораб е много шанта. Постоянно ли правиш такива неща? Не знам за постоянно, но веднъж седмично не вярвам, че се промъкна. Ти накара Джаспър да ме заведе от дома. Какво мислеше, че ще стане? Хора, Не си тренирана, за това не. О, да, много си О, трениран. аз съм тренирана. О, да. Намери розови Не знам кое е розово. Всички са розови. Всички са розови. Какво? Вие сте в хипокампуса. гледах на спирачка. Не бивай. Пристигнахте на дестинация. Ти как разбра? Какво да? Знам какво е внезапна спирачка. Аз имам шофьорска книжка. Потвърждавам. Какво правим сега, Шлас? Дай ми това. Не познаваш шлаз като мен. Какво правим сега, това? Добре, заредете електрическия пулс преди да го освободите. Добре, как ще стане? Натисни светло-синия бутон от лявата ти страна. Шегуваш ли се в момента? Лятно небе. Швейцарски океан. Точно този. Швейцария няма океани. Кой ти кръщава така? Заредихме. Не, мога да те гледам цял ден. Не, аз мога да гледам теб цял ден. Какво е ден? Това някакъв мозък може да разпръсне страховете ви на малки части. Добре, зарядът е готов. Супер! Сега имате 2 минути да излезете от главата на Рей преди зарядът да избухне. Защо трябва да излезем за 2 минути? Ами, не че трябва, но ако не излезете оттам преди електростимуляторът да гръмне, взривът ще изключи капсулата и ще останете в главата на Рей. За винаги? Ами, не. Тоест, да. Хей, защо не направи стимулатор, който се детонира дистанционно? Да! Това е чудесна идея. Ще я приложа другия път, като изтреш паметта на Рей. Все едно излизаме от тук. Чакай ни в лявото ухо на Рей. Имате достатъчно време. Да, ще се справиш, стига нещо да не се обърка. Стига, моля те! Защо говориш така? Спокойно, нищо лошо няма да стане. Не мисля, че ще те видя пак. Включиха се куп аларми и мигат светлинки. Какъв свят светлинки? Швейцарско небе, фламинго в океан, всички викат шлаз. Спокойно, няма причини за паника. Една тръба виси от кораба и от нея нещо тече навсякъде. Какво? Горивният шланг. Лошо ли е? Ами, не. Тоест, да. Паника. Шланг, сега какво ще правим?
ядосан. Наистина е ядосан. Това обичам, нека вече не се кара. Сега, Флас трябва да има начин да оправи това. Ами има, но трябва да излезете от капсулата и пак да включите горивото. Добре, как да го направим? Първо, натисни бутона, освободи предпазния костюм. Зебешкото розово. Колко проклети цветове има в тъпата капсула? Открито! Но нещо става, Слей. Аз мисля, че ти си... ти си много... О, изтеклото гориво засяга мозъка на Рей. Накара го да стои мирен. Мразя тази работа. Сега Хенри облечи костюма и излезе от капсулата. Да, за това. Костюмът е твърде малък за мен. Ама ставаше идеално на Хенри. Аз ще се побера. Какво? Не, няма да излезеш от капсулата в край на историята. Тази история е тъпа и аз ще изляза. Не, няма. Флас, има ли начин да изляза от капсулата без костюм? Да, много начини. Супер. Но резултатът от всички е смърт. Успокой се, Рей. Ще нараниш Пайпър и Хенри. Кой? Хенри, пусти сестра си да излезе и да оправи шланга. Много е опасно. Добре, аз съм помощника и аз ще рискувам живота си. Какво? Поправих го за тръгване. Ти сериозно ли? Но поправи, защото това е впечатляващо. Измъкни ме от главата му, Шуас. Добре. Добре, няма време да излезете пред ухото на Рей. Трябва да изберете друг изход, този, който мирише. О, не. Имаш голямо нек от мен, куче. Говоря за носа му. О, да. О, Бих добре, минало през с едно мирише. спектър. Завивайте, щом казвам и може да се измъкнете. Ясно? Добре, мръдни, Пайпър, аз карам. Браво! Блекни е обено. Браво! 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 Харесва ми. Сега стоп! В носа му трябва да ги измъкнеш. Как? Вземи това. Какво да го правя? Пъхни го в дупката, която мирише и ги издърпай. Просто кажи нос. Направи го сега. Пет, четири, три, две, едно, ури. Шуаз, Шарлот. Къде са Хенри и ужасната му сестра? Ехо! Измъкни ме от тези топори. Се държи! Защо се радваме? Работихме заедно, за да върнем паметта си. Така е. Рей, Да. чу ли нещо от това? О, не, гледам си лицето в телефона от 10 минути. Хора, толкова съм красив. Радвам се, че си... Какво става?